Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа една от любимите ми салати от гръцката кухня. В Гърция е известна като политики салата, а у нас е известна като цариградска салата. Приготвя се много лесно, без консерванти и е готова за 2-3 дена. Съхранява се в хладилника и колкото повече престоява, толкова по-вкусна става. Хрупкава и ароматна. Това са продуктите за тази вкусна салата. От тази доза излизат 2 буркана от 800 мг. Количеството на продуктите ще оставя в описанието на видеото. Първо си настъргваме зелето на ренде. Ако не разполагаме с такова, ще се го нарежем наситно с нож. Леко намачкваме зелето, само колкото да се пречупи и да омекне. Продължаваме с морковите, като ги настъргваме на едрата страна на рендето. Следва червената чушка или пеперка, който както се ги нарича, също ги нарязваме на ситно на рендето. Последно прибавяме целината, стъблото си го настъргах, а листната част си я нарязах с нож. И тук си прибавих 2 скилитки чесън, точно те придават онази нежна пикантна нотка, която много харесвам. Объркваме зеленчуците, така че да се смесят добре. Осоляваме с едра морска сол. Поливаме с зехтин. И последно добавяме оцета. Аз използвах ябълков оцет. И отново объркваме зеленчуците, този път да се смесят добре всички вкусове. Пълним бурканите, като от време на време понатискаме салатата, така че когато бурканът е пълен и готов, сока от зеленчуците да ги е покрил отгоре. Затваряме с капачките и поставяме в хладилника. През цялата зима можете да се наслаждавате на свежа и ароматна салата, много близка до вкуса на туршията. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео.